Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате България в 60 минути, а аз съм Мира Добрева. Няма грешка. За кратко съм тук, докато колежката ми Мариана Векилска се възстановява от вируса. Днес е петък, 11 декември, и ако има нещо хубаво в това, че и декември е на път да свърши, то е надеждата, че с него ще свърши и тази зараза, която върхлетя света с настъпването на 2020. Иначе днес се чества денят на тангото или тангото, както е по-правилно да се каже, но сега е по-правилно да дам началото на това предаване с кратко пояснение какво ще се държа днес то. Разкриха още 21 интензивни легла в университетската болница в Русе. Два от реанимационните апарати са за дарение. Гостуваме на социалното предприятие Работилница на Каритас в Раковски, където хора с увреждания изработват коледни сувенири. Колко вида коледни елхи има? Как да се грижим за дръвчето в саксия след празниците? Сега посредством техническите възможности на ето тази плазма, да, колегите ще покажат местата, до които отиваме днес заедно с нашите репортери и кореспонденти в цялата страна. Ето виждате село Селищен дол, ще видите в края на предаването. Преди това Благоевград, Пловдив, Раковски, Карлово, Търговище, Варна, Бургас и Русе. Наживо днес предават колегите Ралица Маринова от Русе, Силвия Русинова от Варна, Слави Илиев от Благоевград. Здравейте, колеги! Приятно ми е да ви видя. Започваме, уважаеми зрители! Здравей! Наред с лошите новини покрай COVID-кризата, през цялото това тревожно време вървят и добрите новини за добротворчески кампании и доброволци, които по един или друг начин помагат на нуждаещите се да преминат по-лесно през тази мрачна долина, в която се намира човечеството днес. Ето един добър пример от Благоевград. Доброволци започнаха кампания за подпомагане на многопрофилната болница в града. Младежите събират спални комплекти и одеяла за отделенията, в които се лекуват пациенти с COVID-19. С тях ни среща Ирина Николова. Здравейте, аз съм с част от доброволците, които са инициатори на кампанията за подпомагане на болницата тук в Благоевград. Знаете, преди време тя беше преструктурирана и почти всички отделения, с изключение само на 3, са преобразувани в COVID-отделения, където в момента се лекуват доста пациенти. Болницата е в изключително затруднено състояние, предвид това, което е необходимо и предвид, разбира се, медицински персонал, както е в по-голямата част от страната. Тук при мен се Спас Митев и Владислав Христов, които са част от групата, започнала кампанията. Повече подробности от тях. Владислав, каква е вашата идея, какво искате да дарите на болницата и какво се надявате като комплекти да успеете да съберете? Ами, опитваме се да обновиме завиващите части, или по-точно завивки, възглавници, чаршафи, всичко, което е необходимо за пакетирането на едно божино легло за коронавируса в отделението тук, което е всичките ортопедия, урология, реанимация. Ще се опитаме да покриеме колкото се може голяма част от другите отделения, като инфекциозно и вътрешно. До момента колко имате събрани и така, отзовават ли се хората? Отзовават се, значи повече се отзовават от чужбина и отзовават се хора, които наистина не са материално богати. Очакваме нашите богати съграждани в този град да се проявят малко по-като по-щедри, защото в този момент е много важно болницата и т.е. болните граждани в нашата болница да получат добри условия на излекуване. Защото аз съм бил в тази болница преди 30 няколко години. Тя не е мръднала от тогава. Къде могат да ви намерят хората, които са готови да ви помогнат? Ами, могат да ни намерят. Ние сме поснали обяви в повечето групи в Благоевград. Основно трябва да търсят контакт с Владислав Христов. Той е главният организатор. Аз съм негов поддръжник. Казахте, че имате така чисто логистични малко проблеми относно пакетирането на самите чаршафи и отдела, които получавате? Ами да, защото тази кампания провеждаме за първи път с такова нещо и на такова масивно ниво. И затова нещата са малко в... Ние сме още даже в първата седмица на обявата на тази благотворителна акция, така че за сега нещата върват много добре като ентусиасти.
И очаквам тези малки недоразбори като несъответствие от чершафи, одеяла, калъвки и така нататък да бъдат оправени в последствие, след като продуктите и материалите бъдат набрани. Това не е първата ви акция за подпомагане на болницата. Преди време също подпомогнахте медиците. Как? Покрихме спешно отделение, спешен център и цялата тази сграда с пакети храна и пици и безалкохолно. Как реагираха тогава хората, работещи вътре, тези, които са се погрижили за вас, които се грижат за пациентите, медиците? Те бяха щастливи, както винаги, защото такива акции и такива събития са много рядко срещано в този град, за което е голямо съжаление, защото този център обслужва не само Благоевград, той обслужва от Кресна до Рила всичко и това са минимум към 150 000 души, бих казал. Надяваме се и други хора да поемат нашия примери и да се отзоват на нашия излизан помощ и да помогнат с каквото могат. Пари, оборудване, въобще каквото имат възможност за тази акция да бъде подкрепена от благоевградските граждани. Благодаря ви много, дано наистина е така, дано повече хора да могат да се отзоват, да помогнат било то с материална помощ или чисто финансово, така че след това да бъдат закупени нещата, от които се нуждаят пациентите и медиците тук в болницата в Благоевград. Откакто за втори път затегнаха мерките заради овладяването на пандемията от COVID, всички се надяваме това да доведе до резултати, броят на заразените хора да намалява все повече и повече. Въпреки това, още 21 интензивни легла за лечение на пациенти с COVID-19 бяха разкрити днес в университетската болница Медика Рус. До сега в лечебното заведение имаше 9 напълно оборудвани реанимационни легла, а от днес те са 30. Два от новите животоподдържащи апарата са дарени, а останалите са закупени от болницата. Подробности за всичко това включваме сега Ралица Маринова. Здравей, Рали, слушаме те. Здравей, Мира. 42 вече са реанимационните легла в Русе и региона с новоразкритите днес. Броят на тези за неинтензивна грижа остава същия, той е 478. Сега мой събеседник е административният директор на университетската болница Медика Русе, Алисе Муртезова. Госпожо Муртезова, здравейте. Кажете ни първо, по колко пациенти средно болни от COVID приемате ежедневно при вас и от кои региони са те? Приблизително между 10 и 14 пациенти на ден постъпват в нашата болница. Разбира се, това са пациенти, които са предимно с дихателна недостатъчност. Мога да кажа, че триажните пунктове си изиграха ролята и изключително много ни помагат в това наистина да подбираме пациентите, които имат нужда от болнично лечение и такива, които можем да ги лекуваме вкъщи. Пред нашата болница от месец март има триажни пунктове, като в единия се правят прегледи, а в другия антигенни тестове. Долу-горе и такъв брой изписваме на ден. Пациентите, които се лекуват при нас, освен от Русенска област, също така от Разградска, Силистренска, имаме много пациенти от Свищов, абсолютно разбираемо, защото те също са с ограничен брой реанимационни легла. И именно заради това подходихме по този начин да си увеличим леглата. И от вчера вече нашите легла от 9 реанимационни са увеличени на 30, а останалите легла са същия брой, които са за неосложнени пациенти. Средно какъв е престоят на пациентите, които се лекуват от COVID-19 при вас? Различно. Има пациенти, които са за 7 дена биват изписвани, но имаме и пациенти, които са при нас 20, 25, 30 дни, в зависимост от това какви осложнения има самия пациент. Пак казвам, ние приемаме пациенти при нас само с дихателна недостатъчност и тези, които наистина се нуждаят от болнично лечение, защото екипите ни, както преди бях споменала, имахме много заразени медици, изнемогват, леглата не достигат и заради това ръководството решихме да увеличим реанимационните легла. Стана ясно, че два от реанимационните апарата, които заработиха днес, са дарени. Останалите сте закупили със средства на болницата. Всъщност, за какъв разход става въпрос? Новия разход, който направихме за реанимационните легла над тези 9, е близо 400 000 лева,
Като аз знам, че не мога да споменавам фирми и дарители в ефир, но искам наистина да им благодарим от сърце, защото благодарение на техния жест медиците получават една и морална подкрепа за това, че някой оценява техния труд. Знаем, че много дълго време в медиите, и не само в медиите, изобщо в общественото пространство се нападаха лекари, медицински сестри, въобще всички хора, работещи в здравеопазването. И всеки един такъв жест е подкрепа за тях, защото те виждат, че ги оценяват всеки дневно. Между другото, получаваме изключително много благодарности, дарения, които са пряко свързани с нашата работа, което ни навежда на мисълта, че все пак има много хора, които ни благодарят. Така, защото го заслужавате. В предварителния ни разговор споменахте, че ви създават проблем лимитите, които са наложени както на вас, така и на други лечебни заведения от Здравната каса по време на пандемия. В какво точно се изразява този проблем? От 2015 година, ако не ме лъже паметта, болниците трябва да работим с лимити. По време на пандемия това е просто, не знам, за мен е безумие. Защото няма как по време на пандемия целият фокус да е насочен към здравеопазването, към болниците. Ние да нямаме право да връщаме никого и ние точно това правим, никого не връщаме. Напротив, правим всичко възможно да приемем всеки един пациент. И не само ние, всички лечебни заведения в страната. Знаете как се преструктурираха и общински, и областни, и частни, и всякакъв вид лечебни заведения. И в същото време ние трябваше да продължим работата ни, която е и в спешната помощ. Ние имаме хирургични отделения, имаме неврологични и така нататък, съдова хирургия и прочее, кардиология. Идват от всички съседни области. Ние продължаваме да работим спешната нужда, която трябва да получат пациентите тук при нас. В същото време и ковидните пациенти се увеличиха, и то пак казвам не само от нашата област, а и от съседни области, и ние няма как да ги върнем. Това означава, че ние трябва да обречем този човек, той просто да загине. Да, и това натоварва вашия бюджет. Какво може да се направи, за да се реши този проблем? Ами, за месец ноември нашата болница има близо 90 000, които са над лимитна дейност. Белодробната болница в Русе, която знаете също работи изключително и само COVID, тя е общинска болница, тя има 70 000. Какво значеше това? Да спрем в един момент да приемаме пациенти, защото белодробната болница лимита си е изпълнил на 20-то число. Тоест, те можеха да кажат след 20 ноември, ние не можем да приемаме повече пациенти, защото на нас това каста няма да ни го плати. И аз искрено се надявам в здравия разум на НЗОК, защото ние написахме веднага писма и ние и белодробната болница, аз предполагам и всички останали болници в страната са го направили това, до надзора. Вчера имаше надзорен съвет, чакаме да публикуват стенограмата. Интересно ми е какви доводи ще изтъкнат, ако не са се съобразили с нашите писма. Дано този призив наистина да стигне до компетентните органи и да се намери решение на този проблем. Колко са доброволците, които ви помагат в момента в болницата? В момента в нашето лечебно заведение има трима доброволци, като във времето те бяха 5, 7, 10. Сега доброволчеството е много процес, много осъзнат процес. От друга страна, хората в активна възраст, всички имат някакви и други техни служебни лични ангажименти. И ние не можем на всяка цена да искаме всеки ден да идват доброволци при нас. Всеки от тях има професия, пак казвам, ангажименти към семейство, към общество. Благодарни сме и на тримата, които са тук, защото ние така периодично имаме запитвания за доброволци. Те идват, помагат. Сега имаме заявка за още двама доброволци, които една седмица могат да отделят да са при нас. Те вече са и с антитела. Повечето от доброволците, които идват при нас, всъщност искат да им направим тест за антитела и така идват при нас доброволно.
Благодарим на всички. Това е пак една много голяма подкрепа за нас. И аз ви благодаря за този разговор. Желаем здраве на вас и на целият екип на болницата. А иначе 102 са новооткритите с коронавирус в Русе и региона в рамките на последното денонощие. Това нарежда областта на 8-мо място в страната. Тоест новоразкритите интензивни легла днес ще дадат глътка въздух както за пациентите, така и за медиците. Благодаря ти, Ралица. Лимитите на болниците по време на пандемия е една голяма и болезнена тема. Отворихте вие там. Успокоителното е, че бюджетът за здравеопазване за 2021 година е чувствително увеличен заради COVID-кризата, така че темата предстои да бъде отворена в много предавания в Българската национална телевизия. Благодаря за това включване. Всички доброволчески и благотворителни кампании по време на Коледа и по време на тази криза са от значение, разбира се, но тях най-тругателни са тези, в които деца помагат на други деца. В следващите минути ще стане ясно как едни мълчугани помагат на свои връстници в тежко здравословно състояние. Дечицата, на които Бог е дал здраве, живот и талант, използват това, за да рисуват картини, организират благотворителни изложби, излагат ги в храм Свети Епим Зографски в квартал Крайморие в Бургас, а събраната сума даряват на дете в нужда. Вижте повече. Често дните около Коледа карат хората да отворят сърцата си. Добротата не е чужда дори и на най-малките. Доказва го 12-годишната Мария от Бургас. От 5 години насам участва в благотворителен базар със свои рисунки в помощ на тежко болни деца. Когато бяхме малки, ходихме на плуване и там имаше едно момче, което беше болно. И ние решихме всички деца от неделното, че трябва да помогнем за детето. След това възрастните и ръководителката се съгласи също и започнахме да помагаме всяка година. Така се ражда една благородна идея. Всяка година в навечерието на големите християнски празници неделното училище към храм Свети Пимен Зографски организира благотворителни инициативи. Те вдъхват лъч надежда на семействата, изгубили вяра, че децата им могат да оздравеят. Средствата от тези прекрасни детски рисунки ще бъдат дарени на 4-годишната Добромира от Бургас, която се нуждае от спешна трансплантация на стволови клетки в Сърбия. Необходимата сума за нейното лечение е на стойност 88 000 лева. А миналата година се събраха почти, мисля, че 500 лева на един от пазарите. Темата на тази годишната изложба е Свети Пимен Зографски, който е първият български будител. Затова и всички 40 деца, включили се в благородната инициатива, рисуват неговия образ. Нашите деца да се получат от неговия пример и по този начин да вървим напред към добро. Иконата всъщност е като прозорец от Бога към нас. И това беше смисъла и да се нарисуват и, или икона, или част от житието, които да бъдат като поука и за децата, и за възрастните. Несъмнено, тези деца са избрали да последват добрия пример. Освен за семейства в нужда, те успяват да съберат средства от продажбата на своите рисунки и за изографисването на бургаския храм. Убедена съм, че ще се съгласите с мен, че на хората с увреждания и на тези в неравностойно положение най-много може да им се помогне не само като им се отпускат помощи. Истинската помощ е тогава, когато някой ги наеме на работа, ако те могат, разбира се, и ако искат да работят. Ето защо следващият пример е особено важен. Социално предприятие в Раковски дава шанс за работа на хора със специални нужди. Работилницата е разкрита от благотворителната католическа организация Caritas, която подкрепя уязвими групи в обществото от цял свят. И ето как благодарение на това много свещи и сапуни, изцяло ръчно направени, което е така модерно напоследък, ще видят бял свят по коледните празници. И това ще подпомогне не само финансово уязвимите групи, но и емоционално ще ги удовлетвори. От Раковски предава Галена Паскова. Здравейте от Раковски. Намираме се в социалното предприятие на Caritas Витания. Какво обаче се случва в работилницата, където препитания намират и хора в неравностойно положение? То
Това всъщност е най-важното в този проект. Освен, че всеки радва с труда си хората, които ще направят и Коледата много, много по-топла и по-добра тази година. Нека да разберем повече от самите представители на предприятието. Тук до мен е Петя Гендова, която е директор на социалното предприятие. Здравейте, Петя. Доколкото разбирам, вие сте доста заета, приемате и обработвате всички поръчки от цялата страна. Виждаме и дамите, които в момента изработват свещи и сапуни. Кажете ни, на колко хора давате работа? Здравейте. В социално предприятие работилница на Каритас работят 9 лица от целевите групи, хора с увреждания и лица в неравностойно положение на пазара на труда. Декември месеца идват коледните и новогодишни празници. В момента абсолютно всички наши служители, всички ние се подготвяме, тъй като имаме изключително много поръчки от цялата страна. Тъй като вече ние работим поради COVID-кризата, вече работим повече онлайн. Допреди COVID-кризата, социалното предприятие разчиташе на базари, на коледни базари, също така фестивали, покани получавахме. А сега помощта от информационните технологии. Точно така, и бих казала с изненада, че поръчките валят изключително много. Още преди, нали, декември месец, поръчките са изключително и това много, много ни радва. Сега към Ваня Плачкова, която е менеджер и се занимава с изключително много неща. Ваня, какво се изработва в момента? В момента изработваме едно букетче, което е направено изцяло от глицеринов сапун. Идеята при създаването на самият букет, на самият продукт сапун, как да го продадем, трябваше да надхвърля идеята за един обикновен сапун. И така създадохме малко по-различен начин. Хем да бъде полезен, приятен, прекрасен, цветен и хем да бъде използваш се. Нека само да погледнем и тук. Всъщност можем да видим нагледно как се правят и свещи, нали така? Това са сапуни, глицериновият сапун. Там свещите са по-нататък. Да. Това е чист глицерин, който го ароматизират, оцветяват и вече изливат в кълъпчета по най-различен начин форма. Понякога дефектът се получава при нас в ефект. Така, колко време отнема да научите всеки един от новите членове на предприятието, работниците? Ами, честно казано, първо и малко време им даваме да се адаптират, за да погледат, да не се стряска. Колегата малко ще постои, ще погледа, след това започва да... С помощ от другите и след това сам, така ли? Разбира се. Добре, останете се до мен, само да видим и тази дама, която... Здравейте, моля да се представите, от колко време вие сте тук член и работиш в предприятието? Казвам се Катерина Ячева и работя от 4 месеца тук. Тези 4 месеца, госпожо Ячева, много сте напреднали тези красоти. Как успяхте да ги направите толкова? Направихме. Показаха колегите... И отговорничката ми показа и се научах. Виждам наистина всичко много красиво. Кажете ми, от какво значение е за вас тази работа? Вие разбрах, че дълго време сте търсили работа, сега вече имате. За сега имаме работа и съм по-спокойна тук. Помежду хората, пак колкото да не е като вкъщи, цял ден да стоиш и да мислиш. Как да изкараш? Той да изкараш, да. Добре, много ви благодаря. Продължете вашата работа. В края на нашия разговор, освен свещи, освен тези сапуни, виждаме и тук друго се случва. Това е свещ, която е малко по-различна, снежинка. И добавяме и в момента фитила. Тя е лята, оцветена, ароматизирана. Много от нашите колеги също са допринесли за това да се случи. Те също са и много добри дизайнери на продуктите, които правим. Всеки един се вглъбява и измисля нови неща. Наистина е достойно за уважение. Много ви благодаря. Успех в това начинание. Наистина адмирации за труда и за въображението на всички тези хора, които са тук. Предаването България в 60 минути продължава. Ето какво ще видите до края. Градски легенди и исторически факти около жената до Петко Каравелов, който е бил 4 пъти премиер на България. ЮНЕСКО връчи награда за цялостен принос за опазване на занаятите на майстор ножар от Пловдив. Ще ви срещнем с трето поколение майстори на кукерски маски в село Селищен дол.
В Варна сняг вали много рядко, но пък като задуха леден вятър и е влажно, стават наистина сериозни поледици. Затова там съвсем сериозно се готвят за предизвикателствата на зимата. С какви ресурси разполага общината, за да обезпечи нормалния ритъм на живот в града през студените месеци, ще разберем сега на живо от морската столица. Включваме Силвия Русенова. Здравей, Силве! Къде се намираш? Здравейте! В момента сме в една от базите във Варна, където се съхранява снегопочистващата техника. А аз съм в една от снегопочистващите машини. Това е така наречената роторна техника, роторче, което в момента загребва снега и го изхвърля на една страна. А между другото, тук дори са ми оставили и ключа. Може би ми има доверие, че няма да запаля роторчето или пък, че ще се справя с управлението му. Но истината е, че по-лесно се управлява снегорин, отколкото именно тази техника. А когато говорим за сняг тук в Варна, снега го виждаме най-често във въздуха. Рядко се образува, остава за дълго снежната покривка. Това е така заради мекия климат и заради морето, което ни пази. Но така или иначе, тук във Варна наистина най-големият проблем са заледяванията и дори да има малко снежна покривка, под нея задължително ни дебне леда. Имаме, разбира се, и години, в които е имало доста тежки зимни предизвикателства. Наистина тежки, казвам, защото е имало силни ветрове, много снегонавалявания, също така е имало и тежки заледявания, когато е трябвало да се действа наистина много бързо. Да се надяваме, че тази зима няма да бъде такава, но така или иначе Варна трябва да се подготви и за зимните дни. Повече за това ще си говорим сега с Тихомир Тимов, който е началник на отдел Общинска инфраструктура в община Варна. Здравейте, господин Тимов. Здравейте. Кажете ни в крайна сметка колко фирми ще се грижат за снегопочистването във Варна тази година? Тази година на територията на община Варна ще оперират 4 фирми, които ще отговарят за съответните райони. Района Спарухово, включително с кметство Константиново, кметство Звездица, район Войслав Варенчик, включително кметство Казашко и кметството Поли, район Младост, включително кметство Каменар, също така район Приморски и район Одесос. Кой всъщност контролира работата на тези снегопочистващи фирми? Как става това? Контрол ще се осъществява от комисии, които са за всеки район е отделна комисия, назначена със заповед на кмета. В тези комисии присъстват хора от общинската администрация и от районните администрации. Интересно обаче да разберем повече за обстановката през зимата в Варна. Кои са опасните участъци в района, които си ги наблюдавате, които си ги знаете? Опасни участъци, опасни кръстовища, места, където става така по-често заледявания, примерно? Най-опасните и най-невралгичните точки са Аспарухов мост поради теченията от морето и от езерото. Там обикновено се получават заледявания. Също така пътя за село Каменар. Също така обръщачите на автобусите, те са на тях отделяме специално внимание, тъй като градският транспорт трябва да е винаги на лице, за да могат хората да отидат на работа и да го ползват. Това са общо взето точките, на които обръщаме специално внимание и винаги ги наблюдаваме при ниски температури. Използването на инертните материали, които ще разбиват леда, какви са те и доколко те са опасни за самата пътна настилка? Все пак имаме си и нов булевард, който така не си иска пътната настилка там да се запази още дълго време. Основните материали са луга, расол, антилед. Материалите притежават необходимите сертификати и отговарят на законодателството, екологичното законодателство на страната и на Европейския съюз. Всички знаем, че в Германия и в Австрия там използват силни химикали за снега, за леда и тези силни химикали са опасни за пътя, за пътната настилка, опасни са за автомобилите. Тук по същия начин ли или съвсем по различен начин стоят нещата? Както вече казах,
тези материали са сертифицирани, отговарят на условията, предполагам, че съответно и са щадящи за, за екологията на страната. След това тези материали трябва ли да бъдат събирани от пътя, примерно пясък, ако се хвърли, или не е необходимо това по някакъв начин, те се почистват? Ако има по-големи количества пясък, които са останали на пътната настилка, те се почистват съответно от фирмите. Останалите материали, те се разграждат и отидат в канализацията съответно и в пречиствателните станции. Така, тук, тъй като виждаме наистина много снегопочистваща техника, виждаме снегорините. Не знам дали в момента има шофьор в някои от снегорините, за да, така, да ни покаже техниката, как всъщност се управлява, но нека всъщност да разберем, защото шофьорите именно на снегорините отнасят най-големите негативи от страна на гражданите, и това се случва, когато ги виждат с вдигнати гребла. Кога се налага снегорините да бъдат с вдигнати гребла? Нека да обясним на гражданите. Налага се, когато снежната покривка е съвсем малка в рамките на няколко сантиметра, тогава просто няма как да се използва греблото. Тогава се използват само инертни материали за разтопяване съответно на снега или на леда. И другия случай е, когато дадена фирма, която поддържа определен район, се налага да премине през друг район, за да стигне до съответната база, за да зареди материали, тогава тя задължително преминава с вдигнато гребло, тъй като това нещо не се заплаща. Виж, Силве, нека да ти кажа нещо. Да, нека да чуем, имаме въпрос от студиото от Мира, да. По-скоро да. Е коментар, защото почти съм сигурен, че след като ти декември месец можеш да си позволиш да си с блестящи кецове и кожено яке във Варна, тези гребла на тези камиони няма да бъдат пускани, защото при вас очевидно наистина е топло. Вие споменахте Австрия и Германия. Там е ясно, че са по-северни страни и е много по-студено. Много ти благодаря за това включване. Беше интересно. Ние продължаваме нататък, уважаеми зрители. Колкото и да е помрачено настроението ни тази Коледа, все ще гледаме да си го оправим някак, за да посрещнем подобаващо Рождество и Нова година. Освен през богатата трапеза, през храната, веселието минава и през украсата. Знаете, тази година не една и две управи на европейски столици взеха решение да изхарчат повече пари, но да купят нова украса за улиците на градовете, та да зарадват хората с повече блясък и сияние. Независимо от кризата, Държавното горско стопанство в Търговище отново ще зарадва гражданите. Селхови дръвчета за празниците предлагат се в контейнери и отсечени, но оттам твърдят, че предпочитанията към дръвчетата в контейнери се увеличава всяка година, съвсем разбираемо. Следващият репортаж ще ви разкажем повече за тях, както и за пътят на едно дръвче, докато стане елха за украсяване. По думите на специалистите, в природата се срещат около 50 вида елхи. От тях обаче най-популярната е коледната, която украсяваме за празника. За тази цел горското стопанство в Търговище предлага всяка година над 600 дръвчета, от които повечето са в контейнери и са предпочитани от семейства с дворове и градини. Живите коледни елхи в контейнер за тази година са от обикновена ела на височина от 1 до 1,50 м. Отсечени, че са от видовете обикновен смърч и догласка ела на височина до 2 и над 2 метра. Предимството да си закупите коледна елха в контейнер е, че след като преминат празниците и еуфорията около тях, можете да продължите живота на дръвчето в двора на дома си, за разлика от отсечената, разбира се. Коледната елха в контейнер е хубаво преди седмицата по коледните и новогодишни празници и след това да бъде изнесена навън на хладно и влажно, защото високите температури в стайното помещение са предпоставка за съхнене на иглиците и за по-бързото отмиране на дръвчето. Докато коледното дръвче краси вашия дом по коледните и новогодишни празници, е желателно да бъде полято поне веднъж или два пъти, за да запази влагата си до изнасянето му на пролет в двора на дома ви. Трябва да минат поне 4-5 години, за да бъдат дръвчетата готови да носят коледната украса. Атрактивното коледно дръвче е с конусовидна форма, с сгъстена корона, с равномерно разположени по стеблото иглици и клонки, което е с височина около метър, метър и половина за домашни условия и
над 2 метра за административни сгради. А такива големи дървета могат да се видят в гората. Има обаче едно специално място, където отглеждат точно коледните елхи – в разсадника. А там всичко тръгва от чешарки като тази. Фиданките се отглеждат, докато достигнат атрактивната височина от метър, метър и половина, даже до 2 метра. В отгледните грижи влиза поливане, окопаване на същите, плевене неколкократно през годината, както и други агротехнически мероприятия, турене, подкастрене, както казахме, на короните, за да добият характерния за елхата вид. Всяка година стопанството планира определена бройка, която ще задоволи нуждите на клиента, както за отсечени, така и за живи коледни елхи, като подбира дървесните видове според това кой е по-атрактивен и кой е предпочитан от тях. Някъде към средата на ноември месец започва организацията на тази красива кампания, която се изразява в това да се извадят с помощта на машина или ръчно определения предвиден брой за коледни елхи в контейнер, да бъдат поставени в контейнера. Надяваме се, че въпреки пандемията, нашите коледни елхи ще допринесат за доброто настроение и духа на хората по коледните и новогодишни празници. Предпочитам да бъде в саксия, защото след отминаване на празниците да може да бъде засадена в градината, а не като другите да се изхвърли в буклука. Аз имам пластмасово дърво от няколко години, но ако бих си купила ново, бих го купила на контейнер, за да продължи. Предпочитам да е в саксия, за да може да продължи живот в даден момент, нали, не да го хвърлим в кош. Доказано е, че всяка година по това време се секат около 100 000 елхи, а след празниците на Бакука се изхвърля цяла една иголисна гора. Елха в контейнер струва 18 лева, а отсеченото дръвче е малко по-ефтино, но то живее само по празниците. Ако бъде оставена сред природата, елхата може да остарее до 400 години. Ще има ли фестивал на маскарадните игри Сурва 2021 в Перник или не? На този въпрос отговор все още няма. Въпреки това, кукирските групи от всички пернишки села продължават с подготовката. Трето поколение майстори на страховити маски в селищен дол предават магията на българските обичаи с изработката на автентични кукирски маски. Дори да се наложи да провалим и да пропуснем още веднъж Сурва, все се надяваме да се върне поне част от старото нормално и този най-голям на Балканите фестивал на маскарадните игри да може отново да се провежда на спокойствие и без страх от зараза. Сега, нашият репортер Слави Илиев ще ни покаже с какви маски кукерите от сурвакарската група в селото гонят злите духове. Ето с какви маски. Здравей, Слави! Здравей, Мира! Намираме се в перничкото село, селищен дом. Ето с такива маски с уникални костюми. От древни времена нашите предци са гонили злите духове. Надявам се аз с такава маска да прогони коронавируса, но това ще бъде малко трудна задача. Сега оставям за малко тази маска, за да поговорим с нашия домакин, човекът, който трето поколение вече правят маски в това семейство, именно за да гонят злите духове. Сурвакарската група от село Селищен дол продължава със своята подготовка. Искам да напомня само, че през 2020 година Сурва в Перник нямаше. 2021 също няма да има заради пандемията от COVID-19. Здравей, Людмиле! Привет! Добър вечер на вас и на вашите зрители. Сега трето поколение майстор на такива уникални маски. Как се правят, от какви материали, с какви инструменти? Точно така. Вече повече от 50 години моята фамилия Йорданови изработват сурвишкарски маски. Ето тук може да видите самото начало. Това е любимото ми кътче. Този човек е основателят, моят дядо. Той, за съжаление, вече не е сред нас. Но той даде така началото в нашата фамилия, в този древен български обичай сурова и изработването на сурвишкарски маски. От какви материали се изработват тези маски? Ами ние, всяка кукерска, сурвишкарска, мечкарска група изработва своите маски по техен си стил. Някои хора изработват с парцари, други с пера. Ние и нашата сурвакарска група от
Йорданови арти приятели, така се казва нашата шарлакарска група. И за... Трябва да уточним, че тя е предимно от момчета от столицата. Това е много важно. Точно така. Това е може би първата шарлакарска група, която е изцяло от София, Софийска групата. Преди една година създадохме, аз и моят баща, Емил Йорданов, който неотлучно е до мен в изработването на маските и в всичко, което е свързано с групата. Ние от Йорданови арти приятели изработваме нашите шарлакарски маски. Конструкцията е от дърво. Тук съм ви, искам да ви покажа, нали, как изглежда една конструкция от дърво. Използваме предимно червена върба, тъй като е лека и жилава. Изкопава се и шлайфа се. И тук съм пробил, нали, по-бързичко да вашите зрители да придобият представа как ще изглежда тази масчица. Направи съм отвори за очите, след което се покрива маската с кожа. Използваме нашата сурвакарска група, използваме изцяло овчи кожи, слага се върху дървото. Нали, тук сега на бързичко ще покажа, просто вашите зрители да придобият представа. Така. С пирончета се заковава самата кожа за дървото. За дървото, точно така. Нали, така хубаво се заковават. Слагат се рогата. Няма как една страховита маска няма рога, разбира се, абсолютно. Трябва да е по-страшно от злото. Трябва да плаши злите сили, злите духове и всичко лошо. И ето. Гоним всичко лошо с тези рога. Разбира се, абсолютно. И най-важно, творчеството тук на цветне работи въображението, както се всичко, казва. Всичко е въображение. Изработването на всяка сурвакарска маска е изцяло въображение. Затова аз уважавам всеки един човек, всеки един колега артист, който изработва маските, независимо от кой край на България, независимо от къде. Аз уважавам тези хора, тъй като знам какво им коства изработването на маските, поддържането на всички групи. И аз уважавам и поздравявам всички кукери, сурвакари, мечкари, бабугери, старци, абсолютно всички хора, които продължават тази традиция, тъй като няма как да една традиция да се продължава в бъдещето, ако няма последователи. Въпреки че няма да има сурва тази година или януари месец 2021, всички кукерски групи, дори и вашите от селата, не спират да се подготвят. Все пак ще имате някакви участия, дори и на местно ниво в селата. Да, нека да те поправя. Няма да има сурва международния фестивал в Перник, който е най-големия международен фестивал в Перник, в страната, но ще има самия обичай и празник сурва, който е 14 януари. Няма как този празник да бъде спрян или да бъде забранен, на хората да излезат със своите страховити маски, да обиколят къщите с тежките звънци. За здраве, за берекет. За плодородна годината. Който иска, ще отвори вратата, ще ги приеме тези хора, кукери и сурвишкари, да погонят злите духове, тъй като тук, Пернишки регион, всички вярват в това и всички врати са с... А тази изложба може да се види и в интернет. Точно така. В момента вие сте първите хора, които може да се докоснат и да видят част. Това е част от нашата галерийна изложба, тъй като при така стеклите са обстоятелства, нямаше как да направим втората ни изложба в галерия. Затова решихме да покажем нашия труд през годините и последната ни година, което ние с баща ми Емил Йорданов направихме. И затова решихме да го направим както е модерно сега, от вкъщи. Така че подредихме ги от вкъщи. Тук в момента може да наблюдавате само част от нашите произведения на изкуството. Така че може да ги, другата част може да ги видите в нашата Facebook страница и Facebook страницата на сурвакарската ни група, която е Йорданови арти приятели на кирилица. Така, добре, за последно ти предлагам само с чановете нещо много важно и звънците. Да направим един звук за изпращане и да поздравим нашата водеща Мира Дробър. Добре, с най-голямо удоволствие. Земи, айде! Благодаря. О, чановете. Като чуя аз чанове, много хубаво ми става на душата, така както вероятно на много българи. Вероятно много хора са разочаровани. Чувате ли ме?
Да, вероятно много хора са разочаровани, че Сурова 2021 в Перник няма да има, но пък тези на 18 януари, които искат да дойдат в това село, могат да го направят, да се докоснат до тази, впечатлена съм от тези маски и между другото, които виждам, наистина нещо изключително специално, труд, който трябва да бъде оценен по достоинство. Много ви благодаря за това включване, за мен беше изключително интересно. Сега продължаваме нататък в предаването с още един символ – ножът. Символ на сила, а на острието му всеки ножар отдава специално внимание. Въобще този занаят се среща все по-рядко в наши дни, но пък занаячиите си имат специален празник, който помага да не изчезнат българските традиции. Тъв на вечерието на Свети Спиридон, доайенът на ножарите в Пловдив, Кирил Коликов получи наградата за цялостен принос и творчески постижения в традиционните занаяти. Отличието се връчва от Регионалния център за опазване на нематериалното културно наследство на Югоизточна Европа и е под егидата на ЮНЕСКО. Едва ли има майстор в страната, който да не е чувал за пловдивския ножар Кирил Коликов. Творческият му път започва през 1975 година. Изработвал е оръжията за много филми, сред които Мера според мера и Време разделно. През годините под ръцете му са излезли стотици ножове и кортици. Наредени един до друг, от тук до София, от София до Пазарджик. Това е на грубо изчисление по стоманата, която съм консумирал. Съвсем скоро с мой ученик Йордан Тотев, докато беше при мен, викам, всеки ден правих ми по 6 ножа, вика, не по 10. Аз съм забрал, че и по 10 ножа. Представете си, всеки ден по 10 ножа. И до днес спазва правилото, наследено от неговия учител, да обучи и създаде нови майстори и така да продължи занаята в лицето на учениците си. От това ли то вече, което много ме радва, дай Боже, малки ми внук Калуян. Просто с хъс работи и така. Има и стойка, като идвам отвътре. Имам малко струкче, на което работя. Имам престилка, която да се предпазвам. Ти си като един истински майстор. Да, така е. Дава ми голям оптимизъм и съм предупредил и моите ученици, че те да го продължат. Защото това ми е желанието някой да ми продължи занаята от труда. Учениците на майстор Кирил казват, че до днес го търсят за съвет. Майстор Коликов е доена на ножарите в България. Най-ценният съвет е да не се отказвам. Преди всичко той е един много голям човек. Паралелно с това е един наистина много голям майстор, който дава един огромен принос към ножарството в епохата, в която се развива, в която работи и продължава да го прави. Практиката ми показва, толкова години съм изпитвал толкова майстори, който е с благ характер, става добър майстор. Който е чепат и след това и майсторъка му е чепат, да ви кажа, и изделията му са чепати. В годините Кирил Коликов превръща един традиционен занаят, какъвто е ножарството, в изкуство. Затова напълно заслужено той става първият носител на наградата, учредена от Регионалния център на ЮНЕСКО. Тъй като отговаряше на всички критерии, които се дават за тази награда, ние го предложихме той да бъде първия носител и за наша радост, нали, той беше одобрен. Наградата се дава за цялостен принос и творчество в сферата на традиционните занаяти. Наградата трябваше да бъде връчена на празника на занаячиите Свети Спиридон, но заради епидемичната обстановка това се случи малко по-рано. Малко се знае за жените на мъжете, оставили диря в историята на България. А нерядко, точно тези жени са били предпоставка техните съпрузи да сътворят едно или друго богоугодно и благородно дело за отечеството. Преди известно време в предаването обещахме да ви покажем сватбената фотография на Екатерина и Петко Каравелови, която се съхранява в Държавния архив в Русе. Какви са градските легенди и историческите факти около жената до Петко Каравелов, който е бил 4 пъти министър-председател на България? Сега ще разберем от колегите ни в Русе. Около личността на Екатерина Каравелова витаят различни легенди.
За едни изследователи тя е надскочила епохата си, за други тя е въплъщение на максимата, че зад всеки успял мъж стои силна жена. Каква е историческата истина? Сега ще попитаме Толя Чорбаджиева от Държавен архив Русе. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, какво ценно за Екатерина и Петко Каравелови се пази във вашия архив? Всъщност най-ценното нещо, което в Държавен архив Русе можем да намерим за Екатерина и Петко Каравелови, това е тяхната сватбена снимка, която можете да видите. Освен това, в Държавен архив има снимки на документи и самите документи от нейната преподавателска дейност в Девическата гимназия. Интересното за тяхната женитба е факта, че братът на Петко Каравелов, Любен Каравелов, който живее една година в Русе и в Русе и умира през 1879 година. Всъщност той е причината те да подновят своите срещи, защото те се познават още от Москва, където тя учи и той също е студент. Но тук подновяват своите срещи и своето познанство, може така да се каже, и започва тяхната любовна история. Вероятно е интересен факта, че преди да се пристъпи към тяхната венчавка, Петко Каравелов три пъти предлага брак на Екатерина Каравелова. Един път тя отказва, втори път тя отказва и на третия път вече се съгласява и както тя пише в своите много интересни спомени, който не ги е чел, трябва да ги прочете задължително. Тя казва, че самата тя не разбира как той стръгва да. И всъщност се стига до техния брак. Венчавката се случва в един много красив русенски храм. Света Троица се казва той. И самия процес, самата венчавка е осъществена от русенския митрополит Григорий. Били са известни за времето си двамата като младоженци? Естествено. Все пак това е човек, говорим за Петко Каравелов, който 4 пъти е бил министър-председател на България, а тя неотлъчно е до него, като се включва в както в обществени дела, които са си лично нейни, като правата на жените, женски съюз и така нататък, се включва и в неговите, като преводач, тя е писател, дори за известен период от време и милосърдна сестра. Това става по време на Илинденско-Преображенското въстание и тя дава своят дан, така да се каже, своята подкрепа на ранените, които са участвали във въстанието. Какво е непознато за нея? Какво е най-ценното, което трябва да знаем? Може би за съединението и нейната роля? Може би за съединението наистина е много интересно, но в момента, в който ми зададохте вие въпроса, в главата ми дойде факта, че всъщност тя е силна жена, не само защото се е занимавала с всички тези многобройни неща, с които през годините се занимава. Факта, че те имат три деца, и трите тя погребва, а това е страхотна сила, която един човек и една жена може да прояви. Освен това, прочетох, че тя има намеса при спасяването на българските евреи. О, да, всъщност това е също много интересно. Участва при създаването на Комитета за спасение на евреите, заедно с професор Асен Златаров, Антон Страшимиров и още много други известни български общественици. Страхотна е нейната роля при спасяването на евреите, наистина това е интересен факт. При следващата ни среща в Държавния архив в Русе ще ви покажем история за непреходната сила на любовта. Ще ви разкажем за кореспонденцията на поета-символист Ангел Кесяков и неговата любима Даня. Ще гледаме с интерес и следващата седмица. Цели 300 минути през тази обаче ние бяхме заедно, а днешните 60 минути свършиха. Ще си починем събота и неделя. Ако времето е хубаво и не вали, може да отидете на планина или на разходка в парка. Ако все пак се застоите пред компютъра вкъщи, отидете на страницата на предаването България в 60 минути, харесайте я и ни пишете. Сега ви пожелавам приятна вечер и хубави почивни дни.